Тир езици Турция. Михаил Боднар, Словакия. Много малко не достигна на Евелин Русев да бъде на мястото на словашкия състезател Михаил Боднар. Той също е 19 годишен, също много перспективен състезател. Доста е лек за тази категория, но бих се радвал, ако най-близките му от семейството, които му говорят, че той още е лек, няма достатъчно сила да спрат да го правят, защото той също е един много перспективен състезател. И това, че тук не успя да преодолее словашкия борец и остана извън борбата за медалите, по никакъв начин не омаловажава неговия потенциал. Турчинът езици с синьо трико срещу Боднар от Словакия в синьо. Втори малък финал в категория до 86 кг на Европейското първенство в Русия. Първият носител на бронзовото отличие вече е ясен. Това е Александър Гущин от Беларус. Треньора в червения ъгъл на Словакия, Любомир Лохина, е възпитаник на Национална спортна академия София. Така че той е той е възпитаник на българската треньорска школа и много скоро пролича по стила на неговите състезатели, когато се върна отново на работа в националния отбор. Минута и 50 секунди, почти 2 минути. Отново сме свидетели на скучна схватка. Да, много затворено и съдията се намесва в случая. Да, крайно време. Ето, дава 30 секунди, в продължение на които, ако червеният състезател не проведе атака, ще получи официално предупреждение за пасивност и ще бъде присъдена една точка на синия състезател от Турция. Атака на турския борец. Съдията ги вдига обаче в стойка. И точка за Словака. Предупреждават турския борец. Точка за Словака, да. Да, и точката е за Словака. Имаше ситуация, в която турски състезател може би щеше да постигне оценка. Да постигне повече. И доколкото знам, при последните промени на правилата, когато се засичат 30 секунди, които са срока, в който предупреденият състезател трябва да проведе успешна атака, за да не получи официално предупреждение, когато имаме такава ситуация на захват, той не се прекъсва, въпреки изтичането на 30 секунди. Отново влизаме в някакви сложни казуси на правилника. Съдията не му разреши да развие атаката. Съдията прекъсна, когато изтекат 30 секунди и присъди точка на словашкия състезател, което според мен е съдийска грешка. Точка повече за Боднар от Словакия в борбата му срещу турчна езици. Малкият финал от категория до 86 кг.
Ето отново виждаме безцелни захвати, статични ситуации. Тая схватка конкурира по скука предишната борба между Гущин от Беларус и швейцарец Рейчмут. Категоричният извод, който може да си направим, е, че тези двама състезатели разполагат с изключително скромен технико-тактически арсенал. Затова и схватката между тях е толкова вяла и скучна. За много хора борбата е силов спорт, но ние вече гледахме достатъчно красиви схватки, където на първо място е битка на духа и след това на интелекта и сложните технико-тактически умения, които, както споменах, се изграждат с многохилядни опити в тренировката. Доста гласовити са от турския щаб, но техният състезател Кадир Езици все още не може да стори нищо срещу словака Боднар. Получи точка, размениха си по едно, съдията по едно предупреждение официално и на двамата. Всъщност не, Боднар спечели от атака неговата точка. От предупреждение. От предупреждение, нали? Да, и двете точки са от предупреждение, но когато съдиите подхождат с... ето това вече е успешна атака на турския борец. Но когато съдиите искат да помогнат на единия от двамата състезатели при така и успешно носене през мост, така че резултатът вече е 5-1, те винаги първо предупреждават другия състезател, след това предупреждават състезателя, на когото искат да помогнат, защото последният постигнал точка печели схватката, ако завършат 1-1. Де-факто при 1-1 от предупреждение никой нищо не е направил, съдиите са избрали на кого да вдигнат ръката. Сега обаче турският борец промени резултата с успешно сваляне от двата крака и успешно носене през мост, затова вече на таблото точките са 5-1 в полза на състезателя в сино трико от Турция Кадир Язици. Господин Вътев ни обяснява всички тези неща, тъй като промените в борбата през последното десетилетие се движеха с такива стремглави темпове в различни посоки, че самия господин Вътев каза при първи ни коментар преди 2 дни, публиката не е запозната с много от тези промени в правилата и буквално трябва едва ли не тепърва феновете на борбата да научават тези правила. Победа за турчина Язици, спечели бронзовия медал в категория до 86 кг. Измъчена победа след една скучна схватка.